Този медицински център, доколкото разбрахме, могат да се правят и така наречените козметични операции. Научите какво представляват те? Да, това е така наречено лейсинг изследване, но Боряна, вместо аз да се правя на много веж в медицината, нека това да стори един от водещите офталмолози в България, а това е доцент доктор Тошо Митов. Нека да чуем, предлагам интервюто, което взех от него. Лазерната корекция позволява в рамките на 5-6 минути на око да бъдат изхвърлени очилата или контактните лещици. Хората възстановяват зрението си след 5-6 часа, като последния вариант на тази процедура, която работим тук в Благоевград, както и във Варна естествено, това е процедурата наречена лейсик. При лейсик процедурата се прави една пластинка, капаче на външната обвивка на окото, роговицата, то се вдига, извършва процедурата, капачето се връща на мястото. Тоест, реално процедурата се извършва вътре в тъканта на роговицата. Колко процента от пациентите оставят очилата на входа на операционната и си тръгват без тях? Всички. Всички до един, с изключение на претенциозните, които все пак, да кажем, след 45-та година, ние коригираме някои пациенти с много високо далекогледство или късогледство, но те трябва да знаят, че за близо ще им трябват очила. При някои от тях.